Карадайъ. В българския парламент работи, не знае български език. Хайде бе! Добре, дори да иска да уважаваме неговото майчено мляко и тинтери-минтери разни други истории, той работи в български парламент и не знае български език. И мозъка му заеква. Прекъсва. Докато изрече цялото изречение, той прави пауза след всяка дума, защото той мисли на турски. И едва намира българските думи и това е председател на ДПС. Вучков може и да твърди, че на Карадайъ... Мозъка му заеква. Но това изобщо не е вярно, когато темата на разговор е ДПС. Ето на виж. Аз съм ДПС. Вие скоро ще бъдете ДПС, аз виждам. Това със сигурност не може да усмири професора. Явно яко му е набрал и то по ред причини. Карадайъ, името му да имам. Абе, смени си името по небе. Пак го направи турско. Ако щеш, поне си голям туркофил, се пише. Аз съм Трикатър. Триката Карадайъ. Пиши, че си кара на квадрат, на куб. Не те разбрах. Тук вече изгубих посоката на Вучковата мисъл. Е, сега, кое не разбра, Геро? Кое не разбра, бе, Геро? Ами аз не разбрах, бе! Вместо да се казва Мустафа Карадайъ, депутата трябва да се преименува с много по-българско и лесно разбираемо... Трикатър. Триката Карадайъ. Пиши, че си кара на квадрат, на куб. Елементарно е! И след напоителния пален с логични аргументи анализ на политическата ни класа, заключението на професор Вучков си беше точно на мястото. Значи, под класа...